Коя година Стоян Колев обявява война на климатиците? Стоян Колев знам, че е бил един от най-изявените лидери български, превземал е таксита, прославил е историческия обект Парадайс Мол. Освен това, той е бил много хора, не е бил само себе си, най-малкото е бил Jesus Christ. За какво му е занимава с някакви тип климатици, вата? Според мен някой го е изнервил и той е действал първично и го е разбил просто. Според мен се е случило по времето на COVID, си стоял повече в тях. Да, на 2020. Отговор. Стрена в тъмното. Втори въпрос. Кое важно събитие за България се случва през 2024? А. Влизането ни в Шенген. Б. Марк Папазов побеждава Колари на битка в TikTok. В. Киро Брейка изпява Стари дядо пред хиляди хора на жълтите павета. Влизането ни в Шенген. Шенген дори не знам какво е, така че не мога да коментирам това. Марк Папазов побеждава Колаги на битка в TikTok. Това знам, че се е случвало, защото в 4-ти клас са ни го преподавали. Цяла седмица имахме по този материал. Въпросът е, че не знам коя година точно, дали е 24-та. Киро Брейка изпява Стари дядо. Ще заложа на това, тъй като знам, че това ни е национален химн от десетки години насам. Така че явно тогава някъде се е случило. Трети въпрос. Оградете с вярно или невярно. През 21 век 2 точки. 1. Е завършена магистрала Хемус. Невярно, не. Тя още се ремонтира. Вчера минавах там. 2. Емрах Стораро се е научил да чете. Не. Това граничи на възможното. Абсурд. И 3. Райския газ се обявява за национално богатство. 100% да. Сега преди известно време бях на Прощапулник, беше сложен и райски газ, така че това мисля, че си е обявено за национално богатство.